23 часа и 16 минути. Броени минути след церемонията по номиниране очи в очи, застрашените са квартиранти вече кроят планове за своето оставане в къщата. Искам само ти кажа нещо. Искам да ти кажа нещо. Божана вече започна играта. Искам да те помоля да направиш всичко възможно да останеш тази седмица тук, човек. Ами то и аз искам. Ама започна да правиш вече нещо. Ами какво? Аз искам да остана заедно с теб. Дай идея. Хлопа. Ще ти дам много идеи. Аз си пром, добре. Аз си пром. За Валентин Колагин стратегията е една. Да направи Божана свой враг и така да спечели поне един съюзник в лицето на Ричард. Убеден в зрителската подкрепа за себе си, той мобилизира целия си жлъчен потенциал в това да извади от равновесие темпераментната готвачка. А в тази война всички средства са позволени. Боби Милано, беби, обичам те. Много лош вкус има Боби Милано, има страшно лош вкус за жени. Обичам те пак. Ама той тебе явно не. Така е, да. Щом те оставил. Да. Аз се я кръката, видя се, но моля те, моля те, това е за моя град. Ти да минеш, ти да минеш по другия бряг. Нарушава си, понеже пей супер фалсиво, това не е много и дразни, повярвай ми. Но моля те, унищожаваш хубавата песен. Унищожаваш хубавата песен. Ти да минеш по другия бряг. Унищожаваш хубавата песен, Бо. Те бъдем пак, мама. И стига си пила повече. И стига си пила повече, моля те. Стига си пила. Не, не, не. Нека да взе още, защото аз съм готова. Защото след лудниците съм готова. Наистина. Нека направим истинско шоу. Нека направим едно истинско шоу. Защо? Дай. За да останеш? Да, за да те смачкам на финала. Това закана пред зрителите. Да. Няма как да ме смачкаш. Ще ме смачкаш на финала. За стол сутиен ли си с увисналите гърди вътре? Представи да говориш така пред човек. С увисналите гърди вътре. Виж, че грозно и си влагаш. Аз ще те смачкам на финала. Влагаш те, разбираш ли? Те ме гърди и се излагаш. Това е с истината. Може ли да бъде излагаща си? Да, това е супер невъзпитано и грозно. Може ли си показваш гърдите постоянно в национален ефир? Може да си показваш гърдите нон-стоп, бе? Ами ето този, вижте как се държи. Това е една пияна жена. Не е пияна жена. Е, каква пияна е? Жена. Без кръват. И не до еб***на. Ники, обичам те, беби. Дръпни се, ако обичаш. Стоп, Антон. Дръпни се. Ма дръпни се, не ползваш фурната. Ползвам я всеки ден. Ами аз ще я ползвам, бейби. Не пипай. Висок сърдечен ти фура. Къде е? Само да не е в банята, искам да има камери. Тук също може. Искам да има камери. И тук може да я изядеш. И навънка също. Да, не. Ти грозните зарил сме. Мило, дай да те пратя при моите доктори, моля те. Благодаря ти, папи. Аз поемам разноските. И да минеш по другия бряг. Вземи е това ще. Ще бъдем пак двамата. Ей, пиянке, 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 пиянко, стига си пила. Стига си пила. Стига си пила. Грозно е вече. Почна пак да те поливам с алкохол и тогава вече стане грозно. Ще хапнеш, ти просто не си хапнала от пода. Готвачката си тръгва, тръгва си готвачката. Другата седмица лети, летиш. Летиш като папи Ханс. Аз съм станали гладни. Понеделник летиш като папи Ханс, летиш навън. Флора. Да, обръщай. Пак ли? Обръщай другата. Не можеш да пиеш толкова си да готвиш. Отразява се и на нас. Ти картофи няма да дадеш? Не. Кой иска пирешки хапки, за да знам как да ги разпределям? Аз също искам такива хапки, Мира. Може ли и на мене да си хапне и аз? Ето в тази чиния може. Какво е? Не, бе, не, дай му! От кое искаш? Не, му, стегните, бе! От кое искаш? Колаги? Да, заповядай.
Аз не питам те, леле. Те, Божана, ще гладувате и другата седмица, ако така се отнасяш. Ти ще гладуваш. Аз няма да гладувам, защото аз не гладувам нито навънка, нито на тук. А ти ще гладуваш и тук, и навънка. Искам да кажа всички, които ме харесват, че ако Божана остане тази седмица, аз излизам доброволно. Аз излизам, ако ти останеш другата седмица, доброволно излизам. Още по-добре! Още по-добре! Ако ти останеш и Ричи излезе, аз излизам доброволно. Пуфла. Селяк. Пуфа с размазан фейс. Селяк. Вижте се цялата крива. Крива си, който и да кажа, си излезна смешно, разбираш ли? По-добре крива, отколкото... Цялата си разкривена. Отвратителна в същността си. Каквото и да кажеш, няма тежест. Каквото и да кажеш. Аз съм супер благодарна, че има твоя деме и че не е вкусно. Ти не си ходила на кой знае колко места да ядеш, така ли, че така, че... Нека не забравяме, че аз имам достатъчно много привилегии. Тук и си личи къде спи аз и къде спите вие, като налагам. Защото си селенин. Че, защото си голямата звезда, затова спите по двама на легло, нали? Спите по двама на легло, защото си големите звезди, много успели. Ти спиш сами цял живот, не си знаете цената, защото нямате цена. Не си знаете цената. Не си знаете цената просто, затова сте влезнали тук за слава. Ой, махна тая роза, как хубаво му скриваш лицето му. Да, има. Аз се махна. Я слушай цялата фаза отпред, моля ви се. Това жената с мъжко лице, жената с Наданчо Караджов лицето говори. С назова бялата гънка до шията. Да, на тебе го казах, да, точно на тебе. Имаш мъжко лице. Имаш и травестиското мъжко лице. Сашо е малко тегаво. Особено на дъртото Гери Никол. Значи пазалора въобще не си отвари устата. Виждане, кой ме пак... Ти не може да ми кажа с какво ще правя, бе. Ти си никоя. Ти не може да ми кажа с какво ще правя. Как изпавки, нифа. Пак ще стане така. Маско, не дей, не дей. Нека да помълчим малко. Имаме, нали... Какво се случва? Further on. Той вижда, той е конска пача. Защо трябва да отвърчаме с агресия към агресията? Нека отвърнем добро. Аз да не те казвам, Валентин Колагин, ако ти в понеделник не извъртиш пияната готвачка. Но какво добро, бе? Ти фърчиш понеделник, ти казах, от Тайко. Фърчиш.